Това ден продължава. Росен Костурков от Продължаваме промяната Демократична България на пряката ни линия от кулоарите на парламента. Здравейте! Здравейте! Господин Костурков, основната ни тема за разговор е наистина протестът на земеделските производители и разговорите, които текат паралелно с властта. А днес България продължава да е блокирана за част период от време на различни пътни артерии. Но преди да започнем с този въпрос, искам да ви попитам няколко политически въпроси да задам в контекста на изявленията на Кирил Петков и Бойко Борисов. Стават вече турбуленции по темата ротация. Имате ли опасения, че сглобката може да се развали, ако наистина не отстъпите на ГЕРБ СДС по отношение на поста външен министър? Знаете, премиера Денков иска да е външен министър, ГЕРБ СДС обаче казват, Мария Габриел трябва да е и премиер и външен министър. Бойко Борисов каза, че повече компромиси няма да се правят, дори и за сметка на това сглобката да приключи. Вижте, от самото създаване на това правителство, то се движи наистина в турбулентна среда. Много често сме били свидетели на такива неразбирателства, които са стигали до момента, в който има вероятност правителството да падне. Аз силно се надявам, че и в този момент, в името на това да има редовно правителство, да е стабилно, да не отиваме на нови избори, особено сега преди европейските, ще се намерят компромиси. Вие ще отстъпите ли? Аз лично не участвам в преговорите, така че тук не мога да взема отношение. Аз не говоря персонално, а по-скоро това, което се говори в крайна сметка с вас, от вашите политически лидери, защото не ми казвайте, че лидерите взимат решенията, нали? Всичко го обсъждате. Да, обсъждат се нещата, разбира се. За това ви питам, да. Тук става въпрос за това какво е било записано в първоначалното споразумение на създаването на това правителство и какво означава ротацията. Нали? Ние знаем, че госпожа Габриел ще стане министър-председател, а академик Денков вице-премиер. Често казано, от моя лична гледна точка, министър-председател да съвместява функциите с външен министър не е много прагматично, просто защото външният министър постоянно пътува, а министър-председателът трябва да е в държавата и знаете какви проблеми имаме. Дори в момента, ако вземем примера с земеделците, за която тема ще говорим, министър-председателът трябва да е в България. Добре, това е едната гледна точка от аргументите от вашата страна. Какви са аргументите обаче премиера Денков да стане външен министър? Какъв е опита, който той има за този пост? Той беше министър на образованието. За мен най-логичната смяна при ротацията е точно тази. Госпожа Габриел и академик Денков да си разменят местата, като академик Денков стане външен министър. А по отношение на опита, вижте, академик Денков беше и все още е изключително успешен премиер на България, особено от външно-политическа гледна точка, така че аз мисля, че тези 8-9 месеца опит са незаменими. Ако обаче ГЕРБ останат твърди до финала на тези разговори и кажат не, ние не искаме премиера Денков да бъде външен министър. Такава заявка чуваме. В момента не си го измислям аз. А какво се случва? Пак ви казвам, не е за първи път да влизаме в такава турбуленция и да имаме разногласия, които в крайна сметка в името на така една по-голяма обща цел се изглаждат. Аз се надявам, че точно това ще стане. Доколкото слушах и Борисов и успях така в подробности да чуя, ГЕРБ изглежда изключително спокойни, искам да ви кажа, по отношение на нагласите и ходенето на предсрочни парламентарни избори с оглед социологическите проучвания и резултатите, които всъщност дават на ГЕРБ. Те са първа политическа сила. При вас положението какво е по отношение на нагласите? Притеснява ли ви факта, че вероятно има някаква ерозия в доверието, което има към двете формации Продължаваме промяната и Демократична България? Не мога да кажа, че ни притесняват избори. Изборите са част от представителната демокрация и ако се стигне до там, има необходимост, естествено, че ще отидем на избори. ГЕРБ сега са първа политическа сила и това никога не сме го отричали. Тоест, готови сте да ходите на избори. Нищо не е на всяка цена, така ли? Нищо не е на всяка цена, разбира се. Пак казвам, изборите са част от представителната демокрация. Но въпреки всичко, нека да гледаме малко в по-дълъг хоризонт и кое е добре за държавата, а не кое е добре за една или друга партия или за един или друг партиен лидер, или пък за отделни личности. Вие в парламента как си комуникирате? Имате ли някакви срещи между конкретните парламентарни групи, визирам ПП-ДБ, ГЕРБ, СДС, ДПС? Събирате ли се да говорите, да обсъждате на тема ротация? На тема ротация аз не съм участвал в такива разговори. Те не са и
нормално да се водят в широк кръг, но по отношение на комуникацията с колегите от ГЕРБ, аз мога да говоря за това, което се случва в земеделските комисии. Трябва да ви кажа, че сме в прекрасна комуникация и синхрон. Добре, влизаме в темата с протеста на земеделските производители. Какво се случва, господин Костурков? Отхвърли се предложението да бъдат финансирани с държавна подкрепа онези земеделци, които са претърпели загуби през 2023 година. А на какво отдавате този отказ? Днес продължават срещите, между другото, и разговорите. Какво се очаква? Всъщност, това, което казвате, не е много близко до истината, защото точно това не е отхвърлено. Това е част от разговора, който ще продължи да се води днес, мисля, че в 18 часа е среща в Министерски съвет. Днес на практика, тук, понеже ми казвате, че не съм тотално права, съм длъжна да отговоря, защото вчера това се изяви изрази в нашия ефир като нагласи и видяхме, че хората излязоха на протест въпреки предложението. И тепърва днес всъщност ще се представи как точно ще се разпишат приходите и разходите. Някаква табличка, което ясно ще се покаже днес на земеделските производители, за да кажат дали има връщане назад към това предложение. Вижте, аз ще го кажа по този начин. Кажете. Няма никаква икономическа логика да се подпомага, защото това е помощ. Искам да наблегна на тази дума. Това е помощ, а не субсидиите, които си върват по общата агрополитика на Европейския съюз. Това е помощ заради екстраординарна ситуация в момента, заради войната в Украйна. Тази помощ трябва да бъде насочена към тези, които наистина са застрашени от фалити или от изчезване. Няма никаква икономическа логика да помагаме на хора, които не са в затруднено положение. На хора или в случая бизнеси. И това е съвсем, съвсем елементарна житейска икономическа логика. Аз съм убеден, че зърнопроизводителите ще разберат тази логика днеска на тези разговори. И друго нещо, което тя ги притесняваше вчера, защото аз вчера бях и на два протеста в Пловдивско и си говорих с тях. На единия беше дори господин Проданов. Това, което тя ги притеснява е, че данъчните декларации, които се подават в България, срока е от март до юни месец, т.е. те до юни месец няма да е ясно дали ще са на загуба или не, а до тогава парите вече те са им необходими сега или сравнително бързо, за да могат да си подготвят сеитбите и да се подготвят за сезона. И това е нещо, което, доколкото аз разбирам, Министерски съвет или поне министър-председателя и министър на земеделието са взели като решение да облегчат събирането на данни за финансовото им състояние за 2023 година, с декларации, не са някакви таблички, там са декларации, в които се описват преките разходи и съответно приходите и се гледа резултата дали е отрицателен. Ако е отрицателен, подлежат на подпомагане. В смисъл, това е доста голям отстъпка от страна на министър Вътев и на министър-председател, особено на министър на финансите Асен Василев, за да наистина да им бъде помогнато на тези хора, които сега имат нужда от парите и са застрашени буквално от фалити и от изчезване. И са претърпели загуби. Да, точно. Защото иначе всички, ако почнем да искаме компенсации от държавата в различните сектори, наистина е липса на икономическа логика. Липса на икономическа и житейска логика. Тук съм съгласна с вас. Да. Последно, понеже ни приключва времето, господин Костурков, преди малко си говорихме с вашия колега от Народното събрание от БСП Иван Иванов, който, между другото, знаете, беше и земеделски министър. Той каза така, ако днес е земеделски министър и ако днес решенията зависят от БСП, биха възвърнали средствата в рамките на тези 420 милиона. Това е по предложение на БСП. Като тези средства са били по временната рамка за предоставяне на помощ за преодоляване на последиците от войната в Украйна. Тези средства са били предложени да бъдат част от бюджета, ако не се лъжа. Така го разбрах аз. Как ви звучи едно такова предложение, едно такова действие от страна на държавата? Тук две неща трябва да кажа. Работа на опозицията е да каза какво би направила, ако е във властта, докато влезе във властта. Ние ги питаме журналистите. Те да, трябва да отговорят. Но аз изключително много уважавам Иван Иванов. Той наистина беше министър на земеделието. И като човек, и като професионалист нямам какво да кажа за него.
На практика това, което се случва обаче в реалността, е, че всяка една такава помощ, която ще излезе от държавата, трябва да бъде нотифицирана в Европейската комисия. Така че ние вървим в тази посока. Една сума пари, сега дали са 400, дали са 300, дали са 230 и на колко транш са, това вече е въпрос наистина на калкулации в Министерство на финансите и в Министерство на земеделието, но каквато и да е тази помощ, тя първо трябва да бъде нотифицирана и е много важно да кажа, че много е важно бързо да стигнем до решението, защото самата нотификация и подготвянето на процедурите по подпомагане ще отнемат минимум 6 седмици. Тоест, всеки ден забавяне на решението води до забавяне на това хората и земеделските стопани, които са наистина в реална нужда, да си получат парите. И тук мисля, че трябва да избягаме от всички политически нюанси на този протест, да. Защото трябва да помогнем на хората, които имат нужда спешно. Благодаря ви много, господин Костурков, за този разговор. Ще продължим да следим през днешния ден как ще премине срещата между земеделците и властта и дали ще се стигне до пресечна точка по темата. Новините сега, уважаеми зрители, останете с нас.